Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Отново е събота, аз съм сама, нямам гост, както вече стана обичайно, но за сметка на това имам страхотно предложение за маска за лице. Тя е много интересна и освен, че е маска за лице, още нещо, но гледайте, за да разберете какво още е тя. Защо е интересна? Защото действа страхотно на кожата ни. Аз ви давам рецепти, които са полезни, които са уникални, сами по себе си, които са простички, лесни, евтини, разбира се, но най-важното от всичко е да бъдат ефикасни. Тази маска е супер ефикасна, защото тя се прави с основен компонент рициново масло. За рициновото масло можете да прочетете много информация. То е изключително полезно. В списъка с уникалните продукти се намира този продукт. И с какво е уникално? С това, че можете да го използвате, изключително широка е употребата. Можете да го използвате като средство за лечение на почти всички кожни проблеми. Давам пример. Ако, да речем, имате дете и има някакво охлузване, падне и охлузи ръката, има някаква повърхностна малка рана и не разполагате с медикамент, с който веднага да обработите раната, но ако имате под ръка едно шишенце с рециново масло, което ви съветвам, винаги можете да намажете с рециново масло веднага раничката. Това е безопасно, правете го смело. Можете да мажете брадавици, можете да мажете тъмните петна с чисто рециново масло. Оставете го 15-20 минути, да речем на места на лицето, където имате нужда да изпленеят някои участъци. След това измивате както обикновено, както маска. Много наистина широко е приложението му. Също така е изключителен продукт, изключително полезно за косата. Можете да намерите в интернет наистина десетки маски с предложения интересни за маска за коса, защото и на косата се отразява вълшебно. И сега ще ви покажа моето предложение, най-лесничкото, най-бързото предложение за маска, която е, пак повтарям, супер ефикасна и горещо ви препоръчвам да си я направите. За нея ще ви трябва една чайна лъжичка мед, една чайна лъжичка рециново масло и един жълтък. Това е всичко. А сега ще я направя, за да видите как ще изглежда консистенцията. Нищо особено, тя е от тези маски, които не са най-гъстите. Но, знаеме вече, че казвала съм го и друг път, съвсем спокойно можете винаги да сложите една салфетка на лицето, когато мажете ето този тип маска, която така малко по-рядка и се разтича. Може да сложите една салфетка и да попиете, колкото да не ви изцапа дрехите. Което не е проблем да се справите с ето го рециновото масло. Едно да го видите колко е гъсто. Това го показвам за най-младите, тези, които не са виждали, защото има момичета, които все още не са ползвали подобни продукти и не знаят дори как изглеждат. Ето така изглежда рециновото масло. Безцветна течност, гъстичка. Меда, знаеме, не бъркаме с метална лъжичка никога и започвам да бъркам. Това е маската, докато се получи една хубава равномерна смес. Гъстотата, разбира се, също така ще зависи от меда, който изберете, защото ако изберете по-течен мед, тя ще стане още по-рядка. Това изобщо да не ви притеснява. Другото, което винаги повтарям, когато консистенцията е по-течна, нанасете веднъж, изчаквате да изсъхне, нанасете още веднъж и така няколко пъти. В разстояние на тези 20 минути, в които ще стоите с маската, нанасайте толкова пъти, докато има в купичката, докато ви остане. Какво е интересното, което исках да кажа в началото, че всъщност има още нещо важно при тази маска. Тази маска, абсолютно в същия състав, разбира се, количеството ще зависи от дължината на косата ви, да, точно така, е много подходяща и за коса,
точно по същия начин приготвена. Или с други думи, както няколко пъти вече съм ви казвала, аз много обичам да мажа едновременно косата и лицето, да избирам маски, които са подходящи за двете неща. Защо? Защото е чудесно да си отделя един час само за себе си и да подхраня както лицето, така и косата. Тоест, ако тук сложим вместо един-два жълтъка, пак казвам, зависи, ако имате коса до кръста, ще ви трябват може би и три. Ако сложим два жълтъка и по две лъжички от всичко, то тази смес ще ни стигне, за да намажем цялата коса. Както знаете, маските за коса обикновено се поставят първо в корена с хубаво масажиране, за да активираме скалпа, за да активираме кръвообращението. След това по цялата дължина на косата. Стоите половин час поне, след което намазвате с остатъка и лицето, шията и декултето, разбира се, добре почистене. Стоите още 20 минути, измивате всичко заедно и се радвате на чудесно, чудесно подхранена кожа и коса. Подходящо е за всеки тип, ще кажа, защото много въпроси ми се задават за кой тип кожа. Това е маска за всеки тип кожа подходяща, както и за всяка възраст. И най-младите момичета могат да правят, но особено дамите от 40 нагоре, които се нуждаят от допълнителна влажност, тъй като рециновото масло възстановява еластичността на кожата. То наистина е безценен продукт. Горещо препоръчвам за по-зрелите кожи да се ползва по-често тази маска. Също така е подходяща за всеки цвят коса, защото напоследък правя маски за коса, които са или за тъмна коса, или за руса. Ето тази маска може да я слагат дамите с всеки цвят коса. Уникална и още нещо важно, както винаги. Няма как да не го повторя отново. Мили момичета, няма как да се случи чудото да си сложите веднъж тази маска, било на косата или на лицето, и да очаквате да косата ви да порасне изведнъж или лицето ви да се изпъне и да стане хубаво и красиво. Това ще се случи само ако бъдете постоянни. Няма никакво значение дали ще изперете тази маска, дали ще изперете някакво друго средство, дали ще си купите някоя от магазина. Същото се отнася и за козметиката, същото се отнася за всичко. Най-важното от всичко, което аз ви говоря тук, е постоянството. Ако вие сте постоянни, просто си избирате нещо, което да направите за себе си и го правите N пъти. Да речем, тази маска ще има наистина ефекта, който аз ви казвам, че ви гарантирам, ако я направите 5-6 пъти през няколко дни. С едно нанасене няма да се случи чудо. Но въпреки това, дори тези, които го правят инцидентно, тъй като знам, че и отведнъж има разлика, то те със сигурност ще искат да повторят, защото ще им хареса ефекта. Това е всичко за днешната маска и бих апелирала още веднъж, не чакайте някой да се погрижи за вас, правете го вие. Има толкова много рецепти, има толкова много предложения. Най-важното е да отделите време за себе си, защото го заслужавате, да обичате себе си и да се грижите за себе си, защото го заслужавате, да си повтаряте, че вие сте красиви отвън и отвътре, да правите добри и хубави неща, да се усмихвате повече, да гледате по-позитивно на живота, и това абсолютно сигурно ще доведе до възприемането ви от другите хора като един по-красив човек. Защото позитивния, добрия, усмихнатия човек винаги изглежда по-красиво от обратното. От този, който е намръщен, този, който мисли неприятни неща. Така че, мили момичета, нека да се усмихнем на хубавото време, защото ето идва лято, става страхотно. Нека да се радваме на всичко красиво, което ни заобикаля, и ви пожелавам най-най-вече здраве. Бъдете красиви отвън и отвътре. Останете с Healthy Weekend. Маска за лице с рециново масло. Необходимите продукти са: една чайна лъжица мед, една чайна лъжица рециново масло, един жълтък,